Здравейте, с още от деня. Нахлуването на Русия в Украина и започването на военни действия увеличи рисковете за Европа и света и снижи очакването за дипломатическо разрешение на конфликта. Европейските лидери се събират извънредно в Брюксел, а НАТО обяви, че подсилва източния си фронт. Руският президент нареди специална операция в Донбас. Украина скъса дипломатически отношения с Русия. През камерата на нашия екип видяхме как Мариупол се събуди от взривове, а призори хората в източните райони на страната извиха опашки пред банкомати и бензиностанции. През целия ден Александър Марков, Владимир Богдански и Робърт Вецов, които са нашите пратеници в размирните райони, ни изпращат кадри на взривове, пострадали и военни сили, които се придвижват във вътрешността на страната. Вижте няколко избрани кадъра, как екипът на БНТ видя кризата. Тези кадри ще гледаме през цялото предаване. Ще започнем и коментарите само след малко. Но сега отиваме към парламента, защото там народните представители дебатираха с шефовете на специалните служби рисковете пред страната. Андрей Гюров, председател на парламентарната група на Продължаваме промяната, е наш събеседник. Господин Гюров, кои са най-големите рискове пред страната? Какво казаха шефовете на специалните служби? Здравейте. Това, което мога да кажа като положително, е, че въпреки различията, които имаше между различните парламентарни групи, както заявихме и в началото на деня, успяхме да преодолеем тези различия и в крайна сметка да излезнем с една обща декларация на Народното събрание, която ясно и конкретно осъжда тази военна инвазия и състоянието на война, в което се намира в момента Украйна. Също така, тази единна позиция беше много силна в посока на това да даде на премиера ясен мандат при срещата на Европейския съвет тази вечер в Брюксел, да може да участва в изграждането и въвеждането на най-строги мерки и санкции, които да водят до облекчаване на ситуацията и до намиране на разрешение на конфликта. Гюров, защо се наложи да гласувате текста на специалната декларация текст по текст? Кое наложи това? Както споменах вече, имаше някои различия между отделните партии, но в крайна сметка намерихме добрия формат, добрия начин, така че българският парламент да излезе с една ясна и отговорна позиция, която да бъде споделена от всички парламентарни групи, което мисля, че на този етап е правилното решение, за да внесе спокойствие у българските граждани в това състояние, в което се намира в момента сигурността в Европа и в България конкретно. Бяха ли българските депутати на висотата на очакванията за ситуацията, в която се намира както страната, така и Европа и целия свят? Да, видя се, че приоритетите бяха бързо сменени и имаше доста обединяващо поведение от двете страни на залата, така че въпреки ситуацията, в която се намираме в момента на приемане на бюджет на второ четене, да направим промяна в дневния ред, да успеем да изслушаме службите, да се запознаем с най-актуалната информация, така че да бъдем подготвени за всякакви решения, които трябва да бъдат вземани в най-близък порядък и въпреки всичко сме продължили работното време на парламента, за да можем до края на деня да минеме през второ четене на бюджета и да не оставяме държавата без този изключително важен закон в тази усложнена ситуация. Казахте за това, че декларацията е безпрецедентна, че с нея министър-председателя отива на срещата в Брюксел, само че в нея се видяха едни разделителни линии. Един от вашите коалиционни партньори и една опозиционна партия не одобриха санкциите, които могат да бъдат наложени на Москва. Това какво показва, как го коментирате? Това показва просто, че в различните части на залата има различни мнения по определени теми, но те по никакъв начин не променят цялото състояние и гласа, с който България излиза и говори със своите европейски партньори и съюзници в НАТО.
мисля, че е ясно на всички, че в момента се намираме в едно състояние на война и тук Европейския съюз ще действа изключително бързо и решително, за да може с най-конкретни мерки и санкции да доведе до това да бъде урегулирана тази ситуация и по възможност да се върне отново дипломацията на масата и да бъдат прекратени военните действия, защото виждаме вече една трагедия, която се разгръща на територията на Европа, която не сме виждали от Втората световна война, в която виждаме жертви от военен и от граждански характер, и това е нещо, което е непростимо. Добре, благодаря ви за този коментар. Ще се върнем отново към Народното събрание, когато ще чуем и представители на други парламентарни групи. Сега тук в студиото представям ви първите гости. Георги Панайотов, бивш министър на отбраната и номиниран за посланник на България в Съединените щати. Здравейте и добре дошъл. И Валери Тодоров, наш дългогодишен колега, кореспондент на БНТ и БНР в Москва и експерт по международна политика. Господин Панайотов, безпрецедентна криза. Очертайте нейните размери извън военните очертания. Германският генерал и автор на военния трактат за войната Карл фон Клаузевиц е написал в този свой труд, че войната е продължение на политиката, но с други средства. Само че Карл фон Клаузевиц е бил на военна служба в края на 18-ти, началото на 19-ти век. Сега, когато сме в началото на 21-ти век, 2022 година, в Европа хората в една европейска държава трябва да се крият в бомбоубежища, за да не бъдат убити. Това е трагедия. На практика, мирът в Европа, на мира в Европа, беше обявена война по заповед от Москва. Това е ужасно. Флагрантно нарушение на международното право, на всички принципи, на всички цели на Устава на Обединените нации, пак казвам, който е писан от руснаци, от руски дипломати, от руски експерти. Това е недопустимо. Какво ще се случи от тук нататъка? От тук нататъка бе отнето правото на една държава, Украина, да съществува като такава, като независима, като суверенна държава. Путин обяви своите цели, а те са да бъде свалено законно избраното правителство в Киев, защото на него не му харесва. Обяви също така демилитаризация на Украина. Затова се нападат с ракети и вече и с авиация и с сухопътни части украински военни обекти. Посочи за своя цел също така и денацификация, защото той смята, че правителството в Украина се състои от неонацисти. Господин Тодоров, как се стигна до този момент? Вие от дълги години наблюдавате района. Защо се стигна до днешния ден? Вижте, причините са много. Те са от най-различен характер. Първо, налице е едно противопоставяне между Съединените щати и Русия. Това беше така първия сигнал, че нещата се разгръщат в по-остра посока. От друга страна, отказа на Украина и Русия да разговарят помежду си. Реално минските споразумения не функционираха през последната половин година. Не беше ясно и как изобщо могат да се съживят. Всички опити опираха до едната страна, до другата, без да се открие съвместен коридор. Така че натрупване на много обстоятелства, но когато разглеждаме тази операция, явно, че тя не е спонтанна реакция, въпреки че представена едва ли не е за такава. Има натрупване на военен потенциал, на оценка на всички фактори. И решението е взето също не е съвсем спонтанно, след като са били уведомени и президентите на Франция и на... Кой подцени, господин Тодоров, ситуацията? Кой? Европейския съюз? НАТО? Кой от всичките участници в този международен процес, за да се стигне до тук?
Вижте, аз ще опрекна до някъде и Европейска съюз и Съединените щати, че те избраха пътя на силен натиск към Русия, разчитайки, че Путин ще отстъпи, без да познава достатъчно добре психологията на Русия, психологията на това ръководство. То се втвърди отдавна. Аз познавам ранния Путин, но този Путин в този вид като президент е съвсем друга фигура, с друг начин на мислене и с друг начин на действие. И с други цели, вероятно. И с други цели. От една страна той се осигурява един плацдарм да се защити, смятайки се, че обкръжен от всички страни от НАТО и Съединените щати. Тази теория на обсъдената крепост, особено с този синдром от Втората световна война, който все още продължава да се тиражира във вид на един особен патриотизъм. Всичко това милитаризира съзнанието и създава усещането, че Русия е жертва на някакъв международен заговор. Така е, но ние видяхме, че жертвата днес е друга. Господин Панайотов, как НАТО трябва да отговори на ситуацията в момента? Разбрахме, че България иска да се активира член 4 от договора за НАТО и да може България да активно да иска сътрудничество по този член. Какво означава това? Член 4 от Северноатлантическия договор е членът, който определя, че съюзниците ще провеждат консултации помежду си по въпроси, свързани с сигурността. Това е член 4. За разлика от член 5, който аз наричам мускетарския член, един за всички, всички за един, че атака срещу един и атака срещу всички и всички ще го защитят. Член 4 аз го наричам душата на НАТО. Защото по силата на този член съюзниците разговарят, обсъждат, координират действията си, позициите си, разменят информация, така че да вземат най-правилното решение. Това е член 4. Това означава ли, че България е готова във всеки един момент да води диалог за това на наша територия да бъдат дислоцирани военни сили, войски или някакво оборудване на НАТО? Това означава ни повече, ни по-малко, че България, както и много други съюзници, защото не сме ние единствените, които подкрепихме срещите по член 4, много други съюзници виждат заплаха за сигурността си и желаят да го споделят в рамките на НАТО. И както днес сутринта обяви президента Радев, след срещата, която беше проведена при него, България ще търси гаранции за своята сигурност, в рамките на НАТО. Ето това означава. Украина обаче не е натовска държава. На нейна територия няма как да бъдат разположени нито въоръжения, нито натовски сили. За разлика от Путин, НАТО се съобразява с международното право. И НАТО няма да изпрати войски в Украина. Господин Тодоров, руският президент Путин заплаши, че Русия ще отговори на всеки опит за външна намеса в Украина. Това само по себе си е заплаха и към НАТО, и към Европа, и към целия свят. Има ли сили Русия да се изправи пред целия западен свят при положение, че е заплашена от толкова сериозни санкции и толкова сериозно въздействие външно? Какво означава има ли сили? Това е най-голямата ядрена сила. Т.е. Русия разполага с най-голям ядрен потенциал. На това ли залага и президента Путин? Очевидно, тя смята този арсенал като гарант, че няма да бъде изнудвана и че сигурността ще бъде неделима, така както беше заявено. По същия начин за военното нахлуване, за военната операция се казва, че тя ще бъде прекратена, когато бъдат постигнати целите, въпреки че ако целите са две, денацификация и демилитаризация на Украина, това наистина е вече геополитическа операция. Даже запитан говорите на Кремъл, кога ще има евентуално разговор между Зеленски, президента на Украина, и Владимир Путин, то отговори, когато Украина е готова. Т.е. когато приеме условията за евентуална капитулация, така изглежда поне. Вече и украинският, и беларуският президент Лукашенко призова Украина да отстъпи и да приеме условията. Вижте, това е вече диктат извън на военната операция. Атакувани са 74 военни обекта. Сред тях са 18 радиолокационни станции, които обслужат противоракетните комплекси С-300. Това са три пункта на... Целенасочени удари. Това показват данните, с които разполагаме. За управление. Парализирана е изцяло въздушната отбрана на
Украина, щабовете и летищата. Така че Русия постигна пълен контрол върху въздушното пространство. Тя има и превес в военно-въздушните сили, също във военноморските. Вижте, това, че избърза... Ще продължим. Извиняйте, че ви прекъсвам. Напряката ни линия от парламента е Даниел Митов от ГЕРБ СДС. Господин Митов, парламентът днес излезе с декларация. Вие вчера призовахте това да се случи, но днес гласуването на тази декларация показа нещо различно, защото има разминаване. Коментирайте, моля ви, духа на тази декларация. Какво показа тя? Декларацията е ясна и категорична. Разбира се, осъжда агресията на Руската федерация в Украина и започнатите военни действия. Призовава Русия да се върне към спазване на международното право. Призовава българското правителство да участва активно при обсъжданията на санкционен режим срещу Руската федерация. С естествено и свои собствени позиции и идеи. И призовава правителството, освен да бъде активно външнополитически, и да подпомогне украинската държава според възможността на българската държава и според естествено исканията, и според нуждите, които Украина има в тази ситуация. Разбира се, от нас е ясно, че кой знае колко не би могло да се иска, но ние имаме някакви възможности да помогнем на украинската държава в момента и трябва да го направим в максимална степен. Що се отнася до противоречията в парламента, те бяха очевидни. Преди два дни ние поискахме обща декларация в парламента. Тя не беше постигната, тъй като мнозинството за пореден път заспа и не си даде сметка за сериозността на положението. До вчера ни обявяваха, че едва ли не всяваме паника. Обясняваха ни, че нищо няма да се случи. Сега в момента, до днес, се чудеха в управляващото мнозинство как да реагират. Днес, слава Богу, все пак беше приета декларация на парламента, като част обаче от коалицията, а именно БСП, отказа да гласува членовете в декларацията, в които се споменава санкции. Господин Митов, бихте ли... Това си е разлом в управляващата коалиция априори, по дефиниция. И в крайна сметка днес опозицията даде някаква сила на българския парламент и на правителството все пак да има мандат, с който да преговаря. Господин Митов, като бивш външен министър, кой е най-големия риск пред България сега, в момента, при ескалирането на този конфликт? Рисковете варират от икономически, прекъсване на веригите за доставки, повишена инфлация, повишени цени на енергоносителите, през политически и можем, разбира се, да ги оценяваме като споменем засилената и при всички положения в следващите дни ще засилващата се активност на информационни източници и хора в България, които са свързани по един или друг начин с режима на Путин, които ще се опитат да дезинформират българското общество от една страна, а и от друга да папагалничат руската пропаганда, така че да могат да представят реалността в друг дискурс, в друга светлина, освен тази, че се води война и че тази война нарушава грубо международните норми и че е фактически плод на дълго планиране от страна на Кремъл и планиране всъщност свързано с част от речта на президента Путин, в които като основа бяха заложени историческите аргументи, някакво благодаря ви. Разбиране за историята и за историческа справедливост от страна на Кремъл. Благодаря ви за коментара, господин Митов. Ние ще се върнем отново в студиото, за да продължим коментарите и тук, но нека преди това видим репортажа на Александър Марков, Владимир Богдански и Роберт Вецов. Знаете, те са единственият български екип, който се намира в сърцето на конфликта. Всичко започна между 3.30 и 4 часа сутринта. Поредица експлозии и взривове огласиха нощта в Мариупол. За часове се чуваха само артилерийските баражи. Града остана тъмен.
Здравейте от Мариупол, стратегически важен град, разположен в Югоизточна Украина, на буквално няколко километра от линията, разделяща сепаратистите от правителствените сили. Системите за противоракетна отбрана край летището в Мариупол бяха ударени. Пламъци и гъсти облаци, черен дим се издигаха на няколко десетки квадратни метра извън града. Стотици жители започнаха да напускат Мариупол. Тежко въоръжена полиция затвори входовете. Излизащите биваха проверявани от постовете на военните. Един по един в автомобилите си жителите на Мариупол се наредиха пред бензиностанциите за гориво. И така в повечето места в Източна Украина, през които минахме. След като бяха пуснати сирените и хората бяха предупредени, държа да подчертая, че в момента властите пускат, колкото и странно да звучи, музика в целия град. Не разбирам защо това е така, но очевидно има своята причина. Сирените в Мариупол се включиха на втория час от обстрелите. По улиците работеше само градския транспорт. Никой не разбираше какво се говори по високоговорителите. Планирам да си остана у дома и да чакам новини от властите. Чух експлозиите преди около половин час. Не разбирам какво ни казват. Това, което се чува от сирените, не се разбира. Не се страхувам, защото аз съм от Донецк. Според мен това не е война, а някаква военна операция, която цели да принуди Украина да направи това, което Русия иска. Русия иска. Въпреки страха, жителите на града запазиха самообладание пред лицето на още един военен конфликт. Жени с малки деца не бързаха да напуснат. Не знам какво ще правим. Ще си приготвя документите и ще чакам какво ще се случи. Евакуация най-вероятно. Ще се опитаме да останем спокойни и да не се паникьосваме. Но в тази ситуация е много трудно. Много ни е страх. За децата най-вече. Не ме е страх за мен, но за малките деца, които ще видят това и ще почувстват война, експлозии. Това е много страшно. Информацията в началото на деня беше оскъдна. Всички говореха по телефона с близките си. Сведенията, че пристанището е завзето от десантни руски сили, беше опровергано от Обединените сили на армията, а подкрепления започнаха да пристигат от вътрешността на страната към града, артилерия, ПВО, установки и жива сила. В Бердянск украинците побързаха да отидат в аптеките, за да се запасят с лекарства. Край Мелитопол ракети и радиолокационни системи се предислоцираха по пътя към вътрешността на страната. А такава е ситуацията към момента от 3.30, когато започнаха първите експлозии и взривове тук. Към момента проехтяха още около 20-тина. Сега в момента трябва да прекратим нашето излъчване, тъй като военните ни казват да се изтеглим. С това прекъсваме предаването. Много важно е сега да научим каква е гледната точка на Съединените щати. Затова от там включваме Елена Поптодорова. Имаме връзка с нея. Госпожо Поптодорова, буквално след минути се очаква изявление на президента на Съединените щати Джо Байден. Какво да очакваме да чуем от президентската администрация в Вашингтон в отговор на случилото се тази нощ в Украина? Здравейте! Преди да коментирам тясно събитията тук в Съединените щати, които наистина и аз, както и вие, следя буквално денонощно, искам да направя препратка към предходен разговор, който се състоя във вашето студио, защото ме озадачи заявлението на българската страна, на българските власти, че ще поискаме вкарването в действие на член 4 от Вашингтонския договор. Не ми е ясно и би трябвало чрез вас, журналистите, да получим повече яснота защо искаме тези допълнителни консултации, след като буквално преди, може би, 30 на минути приключи обща пресконференция на лидерите на НАТО и Европейския съюз заедно. И там бяха изразени много ясно позициите ни на съюзните държави. Имам опасение и го формулирам много ясно, че тези консултации се искат, за да се внесе двусмислие или по-скоро да се отслабят позиции, които вече са заявени публично през ръководителите на нашите два съюза. И за това съображение и за това колебание подпомага много и тази неспособност на парламента днес да приеме една монолитна декларация, такава каквато би следвало да направи българския парламент в такава госпожо ситуация. Госпожо Поптодорова, останете на линия, защото искам да включим в този разговор и Георги Панайотов. Господин Панайотов, в отговор на казаното от госпожа Поптодорова по отношение на член 4. Да, да внеса разяснение. Здравейте, госпожо Поптодорова, ако ме чувате. Здравейте. Привет.
Искам да внеса разяснение. Консултациите, които бяха поискани не само от България, ами от прибалтийските републики, т.е. Естония, Литва, Латвия, от Полша, Словакия, Румъния и други съюзници, се проведаха днес сутринта. Те приключиха. И след тях, след тези консултации, имаше изявление на генералния секретар на НАТО. За да стане ясно. Добре, явно реда е бил друг. Госпожо Поптодорова, нека продължим с... Да, това е много важно, извинете, защото ние 15 години не водим разговор за същността на организацията на НАТО и членството ни в нея. Така че това беше много полезен диалог между мен и господин Панайотов. Сега минаваме насам. Същевременно, след като се състоя тази пресконференция, действително фундаментална, тук или може би почти паралелно, имаше много подробна пресконференция на говорителя на Държавния департамент в съгласуваност с, разбира се, с Белия дом, което ще бъде предходна такава публична изява до изявлението на президента Байден. Значи най-важното, което се казва е, че се върви, разбира се, към санкционен режим, много по-засилен санкционен режим. Да, вярно е, Русия се опитва да омаловажи ефекта от санкциите до тук, но да не забравяме, че до сега санкции след 2014 година бяха прилагани постепенно и колебливо. Това, което предстои да се случи и вече започва да се случва, са масирани тежки санкции, които ще атакуват ключови финансови институции на Русия с оглед на ограничаване на способностите на държавата да оперира на световните пазари. Нека да кажа, че след много важната... Госпожо Поптодорова, прекъсвам ви за момент, защото имаме връзка с военния министър Стефан Янев. Нека да го чуем. Ситуация за това, което се случва, както зад граница, така и на наша територия. Всичко, което до момента е било известно или неизвестно, е било коментирано в пълния аспект на ситуацията, която се развива пред очите ни. Имаме сериозен въоръжен конфликт. Знаете поведението на НАТО, декларациите на генералния секретар, на страните членки, съответно на Европейския съюз. Предстои съвет тази вечер в Европейския съюз. Утре ще има последователни два съмита в НАТО. Тази вечер току-що заминавам за видеоконферентна връзка между група министри на отбраната на така наречената група B9. Така че ние сме постоянно в контакт. Повтаряме това, за което вече стана въпрос. Решенията на НАТО, обединени в нашето единство, в сплотеността, в демонстрация на нашия отбранителен потенциал, така че територията на НАТО, страни членки на НАТО да не бъдат засегнати от конфликта. Разбира се, с осъждане на всичко това, което се случва на територията на Украина. И с тази оговорка, че нарочно не говорим с воинствена риторика, затова защото и не случайно цитирах президента Путин и той каза, че това е специална операция, затова защото по този начин нито НАТО, нито президента Путин затварят напълно вратата за дипломацията. В един момент активните действия ще свършат, ще има нужда отново от дипломация и в този смисъл трябва да бъдат отворени тези канали, така че не може да се умиротвори ситуацията, когато това е възможно. Благодаря. Винаги след жертвите има дипломация. Чухме думите на военния министър. Вратата на дипломацията не бива да бъде затворена. Госпожо Поптодорова, финални думи от вас точно в коментар на казаното от военния министър за дипломацията в този един напрегнат момент. Така, за разлика от формировката, която се използва от нас, и тя е преповтаряне на фразата на Путин, която той използва преди навлизането в Украина за конвенционална операция, оценката повсеместно е за война. Така че е добре да се знае, че всички белези на такова военно нахлуване са на лице. Санкциите, значи това, което и дипломацията съответно, ясно е заявено, и ще го чуете отново от президента Байден, че да, разбира се, дипломацията е опция на масата, но тя не може да се случи, докато няма деескалация. И то проверима и видима деескалация. Каква ще бъде тя в оценката, в позицията на Съединените щати, се оставя на преценката на руската страна. Добре. Но да има такива знаци за деескалация. Добре, много госпожа Поптодорова. Санкции. Добре е да обсъдим, защото те предстоят, какво правят САЩ,
по отношение на енергийните санкции и съответно осигуряване на алтернативни източници, защото в това момента вървят разговори и с страните производителки, и с страните консуматорки. Добре, благодаря ви. Точно по този начин продължаваме разговора и в студиото. Наистина, санкциите до какво ще доведат? Господин Тодоров, санкциите и отговорът на Русия. И може ли Съединените щати да заместят с тези алтернативни доставки газта за Европа? Категорично не е възможно. Доставките могат да покрият в най-добрия вариант едва половината от това, което е необходимо като количество, т.е. дефицитите, така че не може да има равностойна замяна. Това Русия чудесно го знае. Вероятно, до сега не дава заявка, но е възможно също да се използва като средство за натиск. Макар че предварителните изявления бяха, че няма да се посяга към доставките на газ като оръжие в тази война. Доставките се, не, но цената е възможно. Вижте, ясно е, че са премерени всички рискове. Когато говорим за санкциите, се вижда, че Русия е добре подготвена. Първо, тя има много добре структурирани валутни резерви, включително в злато, не само в валути. Доста бързо тя се освободи от силната доларова зависимост. Претеглени са рисковете. Вижте, че санкциите не работят достатъчно ефективно. Сега при тази нова верига от санкции съществува риска по-силния негативен ефект да е върху западния свят, върху държавите, които го налагат, реален риск, тъй като виждате висока инфлация, дефицит на енергийни носители, ще се засегне банковата сфера, търговската, т.е. разплащанията, ще се прекъснат връзки на фона на това. Прекъсвам ви за секунда, да. Нека да чуем Борис Джонсън, който говори в момента. From the repercussions for the cost of living. And of course we stand ready. За цената на живота. Ние сме готови да защитим нашата страна от всякакви заплахи, включително в киберпространството. The House will realize the hard and heavy truth that we now live in a continent where an expansionist power deploying one of the world's most formidable military machines. Като разгръща една от най-внушителните военни машини, тя се опитва да преначертае картата на Европа с кръв и да завоюва една независима страна със силата на оръжието. И е важно за безопасността на всяка страна, че това недостойно приключение на Путин трябва да бъде да се увенчава на успех и това да се види ясно. Независимо колко дълго ще отнеме това, това ще бъде твърдо и категорично целта на Обединеното кралство. Искам да напомня на този парламент и на нашите съюзници, че ние заедно разполагаме с силата и волята да защитим каузата на мира и справедливостта, както винаги сме правили. Отново казвам на руския народ, не мога да повярвам, че този ужас се прави във ваше име, в името на руския народ. И че наистина желаете този статут на пари, който ще ви донесе руския режим. А на нашите украински приятели в този момент на агония, казвам, ние сме с вас, ние сме на ваша страна, вашето право да си избирате съдбата, винаги ще бъде защитавано от нашите съюзници. Казвам слава на Украина и препоръчвам този лозунг на парламента. Господин Панайотов, чухме какво се случва в британския парламент. Чуваме в подкрепата за украинския народ и за това, че светът, всяка една държава е готова да отговори на санкциите. Обаче бежанската вълна е тази, която наистина много тревожи. Видяхме и в репортажа на нашите пратеници. Хората напускат Украина или напускат размирните райони. България готова ли е да приеме хора от Украина? Разбрахме, че това е голямото предизвикателство пред кабинет. Ами това е човешката трагедия, когато се води война. Страдат невинните хора, които трябва да бягат, за да спасат живота своя и на своите деца. Хуманитарна криза очаквам, за съжаление. Тя ще се задълбочава. Вече чуваме за това, че в украински хранителни магазини рафтовите са празни, изкупено е, купуват се лекарства.
Хората искат да спасат живота си. Дали България е готова? Правителството обяви готовност за приемане на бежанци. На първо място българи от Украйна. Вече прочетох, че има разговори с хотелиери, които се водят за настаняване на бежанци в български хотели. Така че, да, имаме готовност. Естествено, трябва сигурно да се направи, да се положат допълнителни усилия, но такива ще бъдат положени, защото хората бягат от война. Стъпвам на... Настаняването тук, наша територия, е най-лесната част от задачата, да го кажем ясно. В момента се водят военни действия. Не е ясно къде, какво, как се случва, защото има ембарго върху информацията от руска страна, очевидно от украинска. Това пречи да се види истинската картина. Знае се кои обекти от военната инфраструктура са атакувани, но какво се случва в гражданската част от този конфликт, все още не е ясно. Когато се организира така евакуация, евентуално 4000 българи са заявили желание да бъдат евакуирани. Трябва да се определят евакуационните точки, трябва да се определят маршрутите, те трябва да се съгласуват с двете враждуващи страни, трябва да се определят часовете, прозорците, в които да се случи. Ясно е, че коридорите са претрупани. Да, коридорите са претрупани. В който да преминат хората, които искат да дойдат в България. Това е доста тежък логистичен процес. Той едва в началото. Има хора, които са се преместили. В такива случаи обикновено се препоръчва на част от гражданите, ако не са пряко застрашени, да са на местата, където се обозначили, за да може бързо да се стигне от тях, да бъдат уведомени за мерките, които се вземат. Изобщо един доста сложен процес. В момент, в който са прекъснати връзките, има паника, има дезорганизация, въпреки всичко. Така че, вероятно, в рамките на 2-3 дни все пак някакъв процес хуманитарен ще тръгне. Виждаме, че част от хората са изнервени от липсата на информация и от липсата на яснота. Дали ще бъдат евакуирани или не? И разбрахме, че правителството обмисля два варианта. Или с автобуси, или по въздуха, през въздушното пространство на Полша. Осъмите преди, че бежански потоци има към Русия, бежански потоци към Литва, към Полша. Говори за потоците към България. И нека да кажем нещо, което също трябва да стане ясно. Руското обществено мнение едва ли ще се отнесе равнодушно към тази военна операция. Има смесени бракове, има хора с украински корени потекло, които живеят дълги години в Русия. Те няма как да бъдат раздвоени в един момент, когато е застрашен живота на техни близки. Така че това действие ще предизвика неизбежно и политически сътресение в самата Русия, независимо тази самоувереност, която в момента политическия елит изпитва. Стъпвам на това, което малко по-рано казахте по отношение на подготвеността на Русия за санкциите, които и биват наложени сега. Господин Панайотов, а подготвена ли е Европа? Подготвени ли са Съединените щати за отговора, който Русия може да извади с така наречената газова карта? Значи, категорично може да се очаква увеличаване на цените на енергоносителите и то вече се случва това нещо. Ние сме свидетели на покачване на цената на газа, покачване на цената на петрола. Всичко това се случва и скоро тенденцията няма да е надолу, а ще е нагоре. Да, Съединените щати и Европа, включително и България, ние си даваме сметка за тези рискове за икономиката. Но в края на краищата ние трябва да поемем тия рискове, защото иначе означава да бъдем съучастници на това, което се случва в Украина. Ами, благодаря ви много за този коментар в нашото студио. Така, завършваме с вас, прехвърляме се към парламента, защото там на пряката ни линия е Станислав Анастасов, депутат от ДПС, с когото също ще говорим за решенията днес на Народното събрание. Господин Анастасов, кои са най-големите рискове сега, които са пред страната ни, след като вие чухте представителите на специалните служби на закрито заседание на парламента? Добър вечер. Добър вечер на зрителите на Българската национална телевизия. Мисля, че не е хубаво да навлизаме в детайли предвид естеството на закритото заседание, но със сигурност можем да кажем, че информацията, прогнозите и предупрежденията на партньорите ни от Европейския съюз и НАТО се оказаха напълно верни, което ние днес и виждаме. Приехте декларация.
специална декларация, която беше гласувана точка по точка в пленарната зала. Какво виждат ДПС в тази декларация като дух и като послание към европейските и натовските партньори на страната? Приехме, макар и трудно. Искам да напомня, че още във вторник на 22 февруари, когато трябваше да обсъдим незаконното признаване на независимостта на Донецката и Луганската народни републики от страна на Руската федерация, ние от ДПС призовавахме цял ден да има обща декларация на всички парламентарни групи в парламента. А ако заради една или две групи не може да се приеме обща декларация, то да има поне максимално широк консенсус на всички партии и Българското народно събрание да говори с един глас. Днес това беше постигнато, макар и пак по много труден начин и благодарение на опозицията. Искам да напомня, че по наше настояване прекъснахме гледането на бюджета, който в момента се явява доста ирелевантен предвид сложната международна ситуация, и да пристъпим към приемането на една такава обща декларация, крайно необходима. Виждате, че в тази ситуация управляващи и опозиция вече малко си губят значението и опозицията трябваше да свърши общата работа, което е факт, за да имаме една обща декларация на събранието. Сега е важно да запазим този дух и от тук нататък, без да гледаме назад за това как управляващите малко ценно време загубиха в шиканиране и в хитруване, да говорим с един глас, всички власти, и да действаме по един начин, защото по всичко изглежда, че ситуацията няма да стане по-лека и тепърво ще има много предизвикателства. Ние сме предвидили всичко това в декларацията, съответно сме дали мандати на правителството да отиде в Брюксел и на срещата на НАТО. Ще проследим и тази среща в нашия ефир и в новините. Благодаря ви. Нека да видим сега позицията на БСП. По-рано я записахме в парламента. Уважаеми колеги, ние от БСП осъждаме военните действия, осъждаме нарушаването на принципите на международното право, нещо, което за съжаление не виждаме за първи път, и не само, и не се нарушава само от една страна, но искам ясно да подчертая, че парламентарната група на БСП за България не подкрепи въвеждането на санкции срещу Русия. Ето сега и позицията на Възраждане в нашия ефир. Като горди и достойни българи ще направим всичко необходимо, за да защитим нашите сънародници, доколкото са невъзможности, естествено. И се обръщаме към всички, които биха потърсили подслон и подкрепа в България. Добре са дошли. Ще им осигурим всичко, което зависи от нас. Имаме тези възможности. Що се отнася до хората, които гласуваха тази декларация? Нека тя остане на тяхната съвест. Защото тази война, надяваме се, скоро ще свърши. На пряката ни линия от парламента е Христо Иванов, председател на парламентарната група на Демократична България. Господин Иванов, днес премиерът дойде в парламента някакси, за да даде, може би, импулс за приемането на тази обща декларация, за която част от коалиционните партньори имаха известни резерви. Моля ви, коментирайте духа на тази декларация и разминаванията, които се случиха в нея. Вижте, за нас беше изключително важно да има максимално голямо мнозинство, което да сподели оценката за това, което направи Русия. Тази престъпна агресия, тази военна операция, която е непредизвикана, очевидно дългосрочно планирана провокация срещу целия международен ред. И в този смисъл това, че в един и същи момент голямо мнозинство в парламента и премиера говориха в един и същи глас, говориха с една и съща оценка, беше много важен акцент и беше много важен момент в деня. Управляващи, опозиция, изпълнителна власт и законодателна власт в един и същи глас ясно осъдиха действията на путинския режим, ясно го характеризираха като огромна заплаха за международния ред, опит да се преразгледа самата архитектура на този международен ред, заплаха за България не просто защото се води война наблизо, а защото се прави опит за преразглеждане на цялостния международен ред, установен след Втората световна война. Всичко това са общи акценти между практически целия български политически спектър, и това за мен беше много важно днес. Трябва ли България да остане притеснена или в кои аспекти страната ни може да бъде уязвена и националната сигурност по някакъв начин нарушена вследствие на този конфликт, и защитени ли сме, господин Иванов?
Всички български граждани трябва да са наясно, че става дума за абсолютно безпрецедентен на атака срещу не просто една държава, каквато е Украина. Не става дума за Украина, не става дума за нейни парчета от нея. Става дума за опит на Путин да преразгледа статута на цяла Източна Европа. Да се опита да си върне позицията на доминираща имперска сила по отношение на всяка една държава в Източна Европа, която да почне отново да се разглежда като сфера на влияние на Русия. Това е атака срещу самата възможност за суверенитет на страните, които са в този така периметър, който Русия си е харесала, за да обяви за своя зона на влияние. От тази гледна точка трябва да е ясно за нашите граждани, че всичко, което до сега не изглеждаше разумно, така прогнозируемо, вече не е разумно прогнозируемо. До онзи ден много хора продължаваха да си мислят, че война е невъзможно да има, просто защото би било крайно нерационално. Ето има война. До онзи ден много хора си мислиха, че ако има операция, то тя ще бъде може би само насочена в областите на Луганск и на Донбас. Виждаме, че се бомбардира Киев. Така че влизаме в изцяло нова ситуация, в която, за която никой не е подготвен. България, ние много така задълбочено обсъждаме на най-различни нива между институциите готовността на България, но на нас ни предстои много сериозна инвестиция в нашата сигурност. Добре. Нещо, което с години не беше правено. Това и можете, господин Иванов, да го направите без бюджета, нали така? И този бюджет, и актуализацията, която следва. Така? Моя призив към военното ръководство министъра на отбраната е, че на България е нужно адекватно лидерство в тази ситуация. Добре, на България благодаря е нужно ви. Лидерство насочено включително и ясно към разполагането на многонационални сили в България, за да можем да си гарантираме сигурността. Добре, господин Иванов, благодаря ви. Взимам повод от това, което каза Христо Иванов за несигурността и така несигурната информация, която беше в предишните дни, за да започна следващия разговор на пряката ни линия Ивайло Калфин. Господин Калфин, дали се чуваме добре? Чувам ви, да. Да, кризата ескалира буквално пред очите ни и пред камерите на Българската национална телевизия, защото единствено ние имаме екип там в района на военните действия. Докато обявените в началото на военния конфликт дати се отричаха много категорично от Москва, непрекъснато и първата, и втората, и третата дата, видяхме какво се случи тази нощ. Какво провокира тази остра фаза на конфликта? Защо дипломацията не можа да си свърши работа? Аз мисля, че никой не предполага, че нападението е било изненада и за руската страна. Просто преди това тя даваше грешна информация. Очевидно, че той е внимателно планиран и че е подготвено точно да се случи така, както се случи. След края на Олимпиадата и в последователността, в която видяхме признаване на две провинции за самостоятелни държави, след това нахлуване в Украина. Така че това е много внимателно преместен план от Русия. Защо дипломацията не успя? Защото очевидно, че не може да намери пресечната точка на интересите. Дипломацията, това и е целта да намери общия интерес. Господин Калфин, сега санкциите са следващата мярка, която ще предприеме Европейския съюз. Впрочем, и до сега санкции имаше, но санкциите сега обещават и от страна също и на Съединените щати, обещават да бъдат много по-строги и много по-категорични. Как смятате ще подействат те и какъв ще е ефекта им? Мисля, че в краткосрочен план санкциите ще имат ефект и то много негативен върху руската икономика. В дългосрочен план всяка една икономика се адаптира към средата и съответно към санкциите. Така че санкциите имат смисъл тогава, когато са наложени за кратко време и имат незабавен ефект. Това, което е по-интересно, е стратегически какво ще се случи. Според мен все още Русия има всички шансове да понесе значителни загуби в бъдеще, да загуби пазар, огромен енергиен пазар в Европа, да доведе точно обратното на това, което президента Путин вече иска и НАТО да се изправи на границата на Русия и то с значително въоръжение. Увеличава се зависимостта от Китай, очевидно на Русия. Въобще това са процеси, които са дълготрайни, които надали са желани в това, но очевидно, че руският президент е преценил да действа.
Видяхме какво се случи след като Германия отказа да сертифицира Северен Симпоток 2. Дмитрий Медведев каза, че цената на газа ще бъде 2000 евро за кубичен метър. Това е наистина много сериозна цена, но вие казвате, че е възможно да се загубят пазари. Но толкова лесно ли Русия ще отстъпи от тези пазари, които има, особено енергийните на територията на Европа? Ами вижте, Русия изнася 80% от газа си за Европа. Ако в Европа има зависимост, 40% от европейския газ идва от Русия, то зависимостта на Русия от този пазар е много по-голяма. И това е богат, хубав пазар, демократичен. Другата алтернатива на Русия е да изнася за Китай, където надали ще може да се договаря съвсем свободно за цени. Така че, да, Европа би минала и сигурно не незабавно, може да се каже, от руския газ, би минала през тежък период, силно през повишени цени, но сама разбирате, че заплахите с цената на газа и използването на енергетиката за политически цели е абсолютно неприемливо. Ние в момента виждаме, че високата цена на газа в голяма степен се дължи на решението на Русия да намали доставките за Европа. Нито за България, нито за някакъв друг интерес това нещо продължава. Впрочем, ние видяхме как Русия си потърси нови пазари. Това стана в началото на Олимпиадата, за която вие споменавахте. При нейното откриване президентите на Русия и на Китай подписаха договор за голямо количество газ, което Русия да изнася за Китай. Сега разбираме, че Съединените щати ще наложат санкции, именно свързани в технологичния сектор на Русия. Това няма ли да пренареди картите? Русия и Китай няма ли в един момент да заговорят на един глас? Те в доста отношения говорят в един глас и това е определено в интерес на Китай, но не е в интерес на Русия. Защото в Русия има същото притеснение от създаване на зависимост от големия им съсед, който е Китай. Така че от теглянето и намаляването на доставките на демократичния, богат, скъп европейски енергиен пазар и ангажирането с китайския пазар, на който надали има много различно търсене и там цената до голяма степен се определя политически. Абсолютно не е в интерес на Русия дългосрочно. Добре, господин Калфин, благодаря ви за този анализ в нашия ефир. Тук в студиото вече е Атанас Запрянов. Здравейте и добре дошъл. Бивш заместник министър на отбраната и представител на Българската армия във военния комитет на НАТО. НАТО всъщност е един от основните участници в опазването на мира на територията на Европа, господин Запрянов. Усилване на източния фронт на Алианса. Коментирайте, моля ви, начина по който това се случва в контекста на тази голяма криза, която започна в Украина. Благодаря за поканата. Добър вечер на зрителите. НАТО, както вече беше обявено от министъра на отбраната, ще проведе извънредна среща на върха. Тази извънредна среща на върха включва държавните и правителствени ръководители на страните членки. Това беше съобщено от генералния секретар на пресконференцията след сутрешното заседание на Североатлантическия съвет в формат посланници. Сега нивото става държавни глави и правителствени ръководители. Втората новина, която генералния секретар съобщи, която очаквам утре държавните ръководители да потвърдят, това е задействане на отбранителните планове за страните от източния фланг. Това какво означава? Това означава, че... Означава ли, че въоръжение и сили на НАТО, на съюзническите войски, могат да бъдат разположени по източния фланг, където сме и ние? Говориме по една класифицирана тема и аз мисля, че българският посланник в НАТО загатна, че той не може да говори в детайли за тези планове, но аз мога да кажа, че такъв план за България има и за другите страни от източния фланг. В едно от ученията, които се проведе през 2018 година за управление на кризи, българското правителство, българското президентство, българското министерство на отбраната, всички ведомства са участвали в такова учение по изпълнение на мероприятията по този план, така че има достатъчно експертиза на учебен фон и учебен сценарий. И решението на правителството за тези работни групи е в тази посока, че трябва да се извърши комплексна оценка на цялостното въздействие на тази война между Украина и Русия, както върху сигурността и отбраната на нашата държава, така и върху икономическия живот и всички сектори, свързани с функционирането на нашата страна. Така че тези две
решения, които днеска бяха обявени, както и Столтенберг каза, както и министър Панелтов тук спомена, реализират принципа един за всички и всички за един. Тоест, неприкосновеността на територията на Алианса остава като основен фактор и нападението срещу който и да е от член от Съюза, значи нападение срещу всички. Тоест, по член 4, провеждайки политически консултации, ако ситуацията ескалира, НАТО е готово да въведе член 5. Всички тези планове, искам да подчертая и зрителите да знаят, те са отбранителни планове. Те не предвиждат създаване на военна групировка за водене на война срещу когото и да било, но те предвиждат привеждане на въоръжените сили в съответните готовности, задействане силите за бързо реагиране на Алианса и други планирани сили и тяхното разполагане на източния фланг. Ако член 5 се задейства, какво се случва на територията на България? Българските сили могат ли сами да се справят, изпълнявайки този член 5? Или трябва да приемем на наша територия други съюзнически сили, за да отговорим на изискванията и очакванията? Много преди въвеждането на член 5 ние трябва да сме готови да приемем съюзнически сили по изпълнението на плановете, за които ви говоря, тъй като мероприятията в тях са превантивни. Член 5 означава агресия на противник срещу територията на Алианса. Мисля, че оценките както на върховното командване на НАТО, на политическото ръководство на НАТО, така и заверенията на руското държавно ръководство, че нито една от двете страни не предвижда такъв сценарий за въоръжена атака на Русия срещу Алианса. Но далечка от такава информация. Да кажа и още нещо. Днеска беше съобщено, че военните канали между Алианса и Русия все още работят. Това е много важно, защото войната, която се води в Украина, агресията, която Русия извършва в Украина, обхваща акваторията на Черно море, въздушното пространство и би следвало да се вземат специални мерки за избягване на инциденти, които могат да бъдат изтълкувани като въоръжена агресия от едната или другата страна. Това е добър сигнал да съществува такава комуникация, за да се избегнат някакви недоразумения. Ситуацията е много, много, как да кажа, опасна. Войната, която се води в Украина, за сега няма данни да напусне територията, спилова да се получи, но това е възможно само ако има координация и комуникация между НАТО и Русия. Господин Запрянов, вие казвате, няма пряка военна заплаха към натовска държава. Как да разчитаме думите на Владимир Путин, който казва, че Европа ще види невиждани последици или може би света, не съм сигурна дали правилно го цитирам, но конкретният израз е невиждани последици. Кое може да се приеме за заплаха? Казаното от политиците или казаното от военните? Мисля, че този изказ визира военна намеса на НАТО в Украина, каквато ни се предвижда. Как България може да участва в разрешаването на този конфликт, използвайки дипломатически средства, изстъпвайки на военните параметри на договора на НАТО? В момента на първо място са военните инструменти. Вече има война в Украина. Така че дипломацията се е провалила, но, както беше казано, и от НАТО, и от Вашингтон, и от Русия каналите за дипломация остават, но те не са водещи. Според моята оценка, много е важно в каква степен въоръжените сили на Украина могат да отбраняват тяхната територия, да окажат необходимата съпротива по отношение на тази инвазия и завладяването на територията на страната. В момента войната се развива абсолютно по класически сценарии. Русия провежда операция за елиминиране на радиолокационната система и противоракетната противовъздушна отбрана на Украина, след което ще се пристъпи към по-свободно действие на нейната авиация, за да получи превъзходство. Тоест, Русия се стреми към военен успех. Колкото и да говори за дипломатическо решение на конфликта, те се стремят да изпълнят този план, който е много добре подготвен и се изпълнява абсолютно целенасочено и планирано. Търсят военен успех, като разбира се, твърде
амбициозна е задачата да се девоенизира Украина. Това значи пълна военна победа на руските въоръжени сили над Украина. Това значи девоенизация или отказ на Украина да се отбранява, което е много трудно да стане, тъй като въоръжените сили на Украина са добре подготвени и задачите, които са поставени от тяхното държавно ръководство, съм убеден, че ще бъдат изпълнявани. Най-неприятното в тази война е това, за което говорихте с колегите, които бяха преди мене, че цивилното население няма как да бъде опазено. Опитът от войните показва, че при конвенционалните конфликти не могат да бъдат избегнати загубите на цивилни жертви. Колкото и да са прецизни оръжията, нали не си представяме, че на един полигон се намират украинци и руснаци и стрелят само на този полигон. В момента се нанасят удари по цялата територия на Украина. Това е наистина най-драматичният момент от войната. Ние го видяхме и през камерата на нашия екип, който, пак казваме, единствения, който се намира на територията на Украина. Много ви благодаря за този коментар в нашия ефир. Нека да чуем какво казаха по-рано от нас Урсула фон дер Лайен и Йенс Столтенберг и ще продължим с коментарите в студиото. Russia has attacked Ukraine. Русия нападна Украина. Това е брутален акт на война. Нашите мисли са със смелия народ на Украина. Това е мрачен момент за сигурността на Европа. Руската неоправдана и непровокирана атака срещу Украина излага на риск живота на неизброимо много хора. С въздушни и ракетни атаки, с сухопътни и специални сили от множество посоки, насочени към военната инфраструктура и големите градове. Това е преднамерена, хладнокръвна и дългопланирана инвазия. Рано тази сутрин руски военни навлязоха в Украина, една свободна и суверенна държава. И отново в центъра на Европа невинни жени, мъже и деца умират и се страхуват за живота си. Осъждаме тази варварска атака и циничните аргументи, с които е оправдана. Призовавам Русия незабавно да спре насилието и да изтегли военните си от украинска територия. Няма да позволим на президента Путин да разкъса архитектурата на сигурността, която даде на Европа мир и стабилност десетилетия наред. Няма да разрешим на президента Путин да замени върховенството на закона с закона на силата и грубостта. Той не бива да подценява силата на нашите демокрации. Европейският съюз застава зад Украина и народа й. Ще продължим да ги подкрепяме. Украина ще устои. Категорични позиции. Да кажем, че именно стъпвайки с подобни категорични позиции, повечето лидери в Европейския съюз ще вземат участие само след час в срещата на върха в Брюксел. Очаквайте информация от нашия кореспондент за това какво се случва там. А ние продължаваме с коментарите в студиото. Тук е Димо Гюров, бив началник на разузнаването. Здравейте и добре дошъл при нас, господин Гюров. Свидетели сме на сриване на официални сайтове днес. Атака, която е в пъти по-мощна от други ситуации, кибератак, започва ли заедно с военния конфликт и кибервойна? О, да, това струваме се съвсем в реда на нещата при воденето на съвременната война. Даже аз очаквам не само кибератака, а атака към основните комуникационни канали на територията на Украина и вероятно това може да се разпространи на територията на други съседни държави. Защото съвременните комуникационни средства дават възможност на гражданите да съучастват във войната, предоставяйки информация на властите, подпомагайки придвижването на въоръжени сили. Това Русия ще се опита да предотврати и ще се опита да направи информационно затъмнение за населението на Украина. Може ли кибервойната да напусне територията на Украина и да се разпространи на територията на Европейския съюз, на територията на други части на света? Смятате ли, че може да се пренесе този конфликт извън Украина? Това е друго. Това е друг елемент от хибридната война, която Путин води през последните месеци. Естествено, че има заплаха за въздействие на трансгранично въздействие през територията на Украина за съседни страни. Но съвсем не е изключено да бъдат проведени целенасочени хибридни атаки към основни звена на НАТО,
на европейската инфраструктура, финансова, търговска, транспортна, каквато се сетите. Това обаче е друга категория война, друга категория поведение. Вредителско поведение. Чухме от след извънредното заседание на правителството днес, че това е една от точките, по които правителството е готово да действа и е създало специална работна група. Именно за това обръщам внимание на това и ви моля да коментирате тази тема. Някои страни взеха решение да спрат ефира си, в националните си ефири, официални руски медии. Именно с аргумента да избягат от пропагандата и дезинформацията. Но това решение ли е? Това какъв етап е от конфликта? Първо, че е твърде късно за това, защото руската пропаганда е проникнала в медиите на цяла Европа. Не само в България. Трябва да кажем, че ние тук си имаме няколко сайта, които правят откровенно груба, отвратителна проруска пропаганда, пропутинска пропаганда. Но не е много по-различна ситуацията в Германия, във Франция, в други държави от Европа, където има цели канали, руски канали, които правят същото по най-грубия начин. Някак си Европа проспа това. Това ли е най-голямата грешка на Европа? Не само. Коя друга? Грешките са твърде много и грешките са предимно в реакциите, защото когато имате един хулиган в квартала, той чупи прозорци и вие не вземате отношение, когато той вече се превърне в гангстер и започне да стреля из квартала, е малко късно да му щупите главата със стояга. Европа направи точно това. Когато Путин извърши онова, което направи в Крим, в Молдова, в Грузия, мерките не бяха достатъчно адекватни. Реакцията беше неадекватна. Кой подцени ситуацията? Службите ли? Специалните служби? Дипломацията? Политиците. Лидерите? Политиците, най-общо казано, защото като че ли през цялото време търговските отношения бяха водещи, зависимостите. Ето и към ден днешен ние говорим, че Европа е на повече от 40% зависима от енергийни доставки, конкретно газови доставки от Русия. В сравнение с 2014 година това е два пъти повече. Именно. Да кажем, за едни по-малко от 10 години тази зависимост е в пъти по-голяма. Именно. Европейското лидерство не само, че нищо не предприе, а всъщност допусна увеличаване на тази зависимост. Какво трябваше да направят, господин Гилров, за да не се стигне до тази ситуация? Трябваше по много твърд начин да се демонстрира още през 2014 година, че това, което Русия направи тогава в Крим и се опита, нека да припомним, че всъщност Путин се опита да направи с други средства това, което прави сега. Ако си спомните, в района на Одеса, в района на Харков, имаше други въоръжени бунтове, които руските служби със сигурност бяха организирали и Русия се опита да представи като народни революции. В резултат на такива действия се създадаха тези две така наречени народни републики, но всъщност тогава идеята беше да се, още тогава, да се отцепи половин Украина по протежението на Днепър, източната част, и всъщност да се създаде една буферна зона. Можеше да бъдат разчетени тези намерения още тогава и да бъдат заклеймени и ярко да се противопостави целия свят. Много е важно сега, от тук нататък, какво може да направи НАТО, какво може да направи Европейския съюз, какви трябва да бъдат ходовете на политиците, включително и българските, за да може да се преодолее този конфликт. НАТО е много ограничено във възможните си реакции, защото нека за кой ли път да кажем, че всъщност това е отбранителен съюз, който е призван да отбранява само държавите членки. И от тая гледна точка категорично НАТО не може да участва в военни действия в Украина. Няма такива намерения, няма как да се случи. Единственото, което НАТО може да направи, е да засили военното присъствие по прилежащите територии на конфликтните райони. С други думи, най-вече в Източна Европа. Което обаче отново ще бъде по-скоро политически ход. Това е демонстриране на сила, именно, но не разрешаване именно, на конфликта. Знаково действие. Европа решава да налага санкции. Решението? Няма друго това решение. Ли? Това е единственото решение. То е естествено много спорно, естествено нееднозначно прието в... Виждаме и българските политици в парламента не са еднозначни при обсъждането на тази тема. Кои? Нека да не се изненадваме. Едни конкретни политици винаги ще бъдат люшкащи си, когато става дума за Русия.
зависимостта на конкретни политически сили от Русия е трайна и отдавнашна. Но аз говоря за друго. Когато Европа решава да наложи санкции, тя естествено и има защо да се притеснява от ответни действия на Русия. Докъде може да стигне Путин? Докъде ли не? Аз не вярвам той да буквално да завърти крановете и да спре потока на газа към Европа, защото няма такъв икономически интерес. Но нека не забравяме, че цените категорично няма да падат, а вероятно ще се дигат. Не само по отношение на енергоносителите. Ето днеска на борсите всички стратегически стоки рязко скочиха нагоре. Основни храни. Нека да не забравяме, че Украина е един от най-големия производител на зърно в Европа и най-големия износител. Европа зависи от житото и от царевицата на Украина. Добре, тези стоки скочиха вече. Добре, аз ви благодаря за този коментар и за този анализ в нашото студио. Да кажем още един път на нашите зрители. Екип на Българската национална телевизия е единствения в горещата конфликтна точка. Виждате маршрута, по който се движат Александър Марков, Владимир Богдански и Роберт Вецов. Сега тук в студиото предстоят смяна на нашите гости. В студиото ще влезе един млад украинец, украински гражданин, който само преди броени часове е пристигнал в София. Здравейте и добре дошъл, Алекс Слосър. Да. Това е вашето име. Пристигате в България от Киев тази нощ. Така ли? Да, преминахме границата, защото се наложи да спасявам фактически семейството ми, жена ми и детето ми. За съжаление, родителите ми и сестра ми останаха сега в Киев. И по тази ситуация решихме да се преместим за сега в България. Защо решихте да тръгнете? Защото сега се случват военни действия от Русия по отношение към Украина, която иска да се движи към Европа. С група ли дойдохте или сте сам? С какво се придвижихте? Как дойдохте до България? Дошъл съм сам с кола. Жена ми и детето ми ги изпратих с последния самолет, който беше достъпен на този ден от Киев. И така пристигнахме. Има ли много други хора като вас, които искат да напуснат Украина? Сега доста. Сега доста. Аз жена ми и детето ми изпратих преди един ден, преди един-два дена. Сам съм дошъл вчера, днеска има доста задръствания на пътищата. Всички искат да напуснат Украина за тази секунда, поне тези, които са с деца или с хора с голяма възраст и се опитват да се спасят в тази ситуация. Какво се случва на територията на Украина? Какво се случва в Киев? Има ли напрежение? Какво чувате там? Защо е тази тревога, която ви доведе в България? Тревогата е, че днес в 5 сутринта започнаха да изстрелват ракети по Киев, по много други чухте градове. Чухте ли ги вие? Аз лично не, ама на нас днеска сутринта ни се обадиха от Киев и казаха, че започват да стрелват, че има сирени в цял град. И хората започнаха първо, защото не знаеха какво да правят, защото е 5 сутринта и след това започнаха да разбират, да гледат новините, да разбират какво става. След това започнаха огромни задръствания на горивните... На бензиностанциите. Да, на бензиностанциите, извинявайте. Говорите добре български. Мерси много. Поздравления за това. Мерси. И в магазини с хранителни стоки имаше доста напрежение. Иначе за сега аз мога да кажа, че Украина, хората в Украина са много активни, се обединяват в като искат да защитават своята територия. И всички искат да разбират с какво могат да помогнат, събират пари от цяла държава, откриха специални сметки, на които хората от цял свят могат да помогнат, кой с каквото може в тази ситуация, да спасяват хората, икономиката и така нататък. Спасяването на хората и сигурността е на първо място. Но имате ли вие обяснение защо се стигна до тук? Какво предизвика този конфликт? Защо Москва нареди тези удари към Украина?
За съжаление, това е голяма политика. Тя има двойно дъно. Има доста различни интереси, които ние, обикновени хора, може само да анализираме с помощта на различни медии и само да си мислиме какво говорят там горе. Путин днес се обърна към украинския народ. Вие чухте ли го? Искате ли да го чуете? Слушал съм го. Не можах да го дослушам до край, защото веднага помислих за моите близки, защото разбирам, че ситуацията е доста тежка и много се надявам, че всичките неща ще се уредят по някакъв начин. Много се надявам, Украина много се надява на помощта на партнерите, които те имат и много се надяват всички на истинска помощ. Имате ли приятели в Русия? Имам, защото аз съм живеел там определен. Живеел съм там 9 години, бил съм там ученик в училище и имам приятели, които днеска покрай тези новини ми написаха и написаха, че им е срам. Наистина им е срам за това, каквото се случва. Те казват, че наистина много съжаляват за това, какво се случва и надяват се, че ще се видим в мирен град Киев. Вие колко време ще останете в България? За сега не знам, ама ние много искаме да престоим тук определено време, докато ситуацията не се стабилизира. Добре, много ви благодаря за този разказ в нашия ефир. Така завършваме. Благодаря ви, че избрахте Още от деня. We'll be right back.